И какво става, хора? Днеска мисля да направя една поредица на Minecraft Survivor. Включил съм си фейскама. Да. В момента виждате гардероба. Малка част от логото. Къде? Умри, бе. Момент съм. Така. Поставя сигурно на земята на прасетата. Майка ти е по-мръсна. Прасешка. Щиян свин. Тя спрям да лагиш. Сега това е заради програмата, която съм. Да загрее малко. Не мога на целя. О, И здравейте отново. Просто тук спрях за малко да си направя нещата, да не ви занимавам. Така. О, ябълка. Фанах ли? Да. Сега ви ба, майката прасешка мръсна. Пукни, бе! Еде! Май не му съмрених, пукна. Аз ти кажа, че пукнеш. Ей, има хайран меч. Има хайран. На къде да ходя да оцелявам? Чакайте, ето прасе да убия. Къде има какво да ям? Ще ми трябват моркове. Майка ти да еба. Не знам защо, когато тръгна да записвам ми лаги малко. Значи сега да успях на пауза, защото не ми лагваше. Ходи. Трябва да се направя къща. Ще го спра за пауза. И така, хора, ето вижте колко месо се набавих, те други работи. Да тръгваме да си намерим къща. Мисля първо да е на майка. Ще има ли това детиска? Името на майка му. Айде да не псувам. О, шит. Фак. Ако хора, не съм играл Minecraft 3 месеца. Чех за матурите. Защото съм 7 клас. Кокошка. Пукни, бе! Не мога го нацеля! Какъв съм? Аре, бе, много бягаш, бе! Ще умреш. Фук! Как ми? С тебе ли искаш да се занимавам? Го цапнала 2 пъти, пукнеш. Прасе. Ти що остава да живиш? Си живиш с капания мърлив живот. Така како ли има? Неко мила нищо не вижда. What? Iron? Значи аз едва го чупя.
Сега няма ми го даде, нали? Дай ли? Не. Да. Оли, фак, колко е тъмно вътре. Басен ти е яйра, басен ти всичко. Радници. Така защо? Но толкова му прасета. Се е почува. Майко. Абе, къде си праскаща? О, сърби. Така, колкото се е на слънце. Да, сега ще се стъмни и ще ми се еба майката. Знаете ли какво? Днеска ще живея на ето и дарова. Да, пръчки. След че някои от вас се досетиха за какво са ми. Стигам. Добре. Са много нахално. Качих се. Така с малко каша го запълним. Къщата ми. Вече хора си имаме къща. Не готино. Зеленясова. Сега как ще прекараме нощта без овце. Аз да не се забравя къща, че... Пах! Не викам, там за нея силно. Каме бах ти късметлията съм. Не ми се влиза там. Ще ми трябва къбъл съм. Така. Мисля, така хора, аз срещнах един много добър приятел с мен, докато бях до Крипърче. Да. Така.
тия китки се махат. Ще го оставя. Holy fuck. Скачвам горе. О, шит! Бах, тях така. Те. Аз изобщо не си правя къщата от кал. И това е бах тякия клип днеска. Направих си къща и си намерях и фурна. Тъй по-добре. Тъй още по-добре. Сега някой крипър да ми гръмне под крака. След се обзавеждаме къщата. Сега знаете ли какво? Аз имам ли дърва? Имам. Мой се кай. Паршовки. Дърва. Така. По-газ. Тива майката, тива. Селско. Бах, то. Аз живея на дърво, бе. Така. Тяки епизод направихме с къща. Даже запуших тази дупка, където беше. Мене ме е страх малко от зомбитата. Да, покрив нямам, това са закони. Да хватна малко. Не знам. Хора мислят това да е от този клип. Не знам, просто някаква правя. Не има. Ще е майката на дървото. Не, няма да е края на този клип. Това ли беше, бе? Бах, скъпното дърво. Много се шибано е дърво. Но тук пълната работа изчезнаха, не се направи. Това е позакърпе го. След така явно ще ми къщата, явно ще го махна той дърво, просто стъблото му някой ще остане там и толкова. Що няма да го се.
Извинай, първо ли не излекат за първи ден? Анка му? Сках, че ме е страх от зомбите, аз паднах баш тук при тях. Не бе! Мамо му! Оле, хванал го. Ако мило. Ай. Бах тяката къща, нали? Нали, хора? Нищо, че няма полка. Направихме си къща. О, ние сме нацепени патки. О. Добре. Хора, мисля това да е този клип. Аз бях Фокси. И до следващия епизод. Бай-бай.